Здравейте, приятели! Тъкмо сега изгледах видеото, което ви предстои да гледате. Оказва се, че съм седнал на една сянка, където изобщо не ми се вижда лицето. Извинявам се за което, но ми хареса как записах самото видео, така че изгледайте го, мисля, че ще ви е много полезно. Говорим за конкурентните предимства в бизнеса и защо е важно да ги имаме. Приятно гледане! Здравейте на всички! Вие сте с Electric Extreme, бизнеса, който отдава електрически кросови мотори под наем, и това е част от бизнес поредицата, която реших да запиша за това как развивам бизнеса. И днес това, което искам да поговорим, са конкурентните предимства в бизнеса, как можем да ги използваме, защо е важно да имаме конкурентни предимства, и ще поговорим за това какви са нашите конкурентни предимства в бизнеса ни Electric Extreme за отдаването на електрическите кросови мотори под наем. И надявам се това да бъде полезно за хората, които ни гледат, които също имат собствен бизнес, за това да наблегнат повече на това какви конкурентни предимства те ще създадат за своя бизнес. На парка е Лудница, на исторически парк, където ги отдаваме моторите, затова реших да запиша видеото от вкъщи, където е малко по-тихо. И съм си записал няколко неща, които днес ще обсъдим. На първо място, какво представлява конкурентното предимство и защо е важно да имаме такова. Конкурентно предимство е всяко нещо, което прави нашия бизнес труден за копиране и предпочитан от самите клиенти. Какво имам предвид? Конкурентното предимство то може да бъде, например, колко струва да се направи вашия бизнес. Ако нещо е скъпо да се направи, то тогава е по-трудно това нещо да бъде копирано, репликирано, да бъде направено по същия начин, както вие сте го направили. Така че колкото по-скъп е вашия бизнес, толкова по-добре е това за вас от гледна точка на конкуренция и трудност за копиране. Ако сте в някаква сфера, да кажем, на технологиите, ако правите телефони, компютри, може да бъде ваше конкурентно предимство да притежавате патенти за производство на някаква технология, която технология само вие да можете да я правите благодарение на този патент, или пък ако дадете на някой друг да я произвежда, то той да ви заплаща за това. При търговски обекти или пък туристически обекти предимство може да бъде локацията, къде се намира. При, да кажем, ако някой се занимава с по-мащабен бизнес тип добив на природни ресурси или пък има летище, пристанище, то тогава е много голямо конкурентното предимство на самите концесионни договори, договори с държавата, които се сключват, и е трудно някой друг да сключи договор с държавата за същото нещо. И там доста по-трудно е някой да направи копие на вашия бизнес, но тогава трябва да работите в много голям мащаб. Друго конкурентно предимство, което по принцип може да имате, е просто естеството на работа да е такова, че да е трудно да се намерят специалисти, които да работят в тази сфера. Мога да дам пример с космонавтиката. Космонавтиката е нещо, което е много интересно, има голямо бъдеще в нея, но пък са малко специалистите, говорим като процент от населението, които могат да работят в тази индустрия. Ако аз в моя бизнес, където отдавам електрически мотори под наем, кажи речи всеки готов да се учи, мога да го обуча да работи при мен, то в космонавтиката трябва да имат много специфично образование, за да изобщо да можем да говорим за развиване на хора в тази област. Така че това са някои от конкурентните предимства, които по принцип може да имате в бизнеса, в зависимост от това каква е вашата дейност. И това е идея, нали, която можете да помислите над нея. Сега, каква е при нас хлъзгавата част? Хлъзгавата част е, че искам да направя Electric Extreme да бъде франчайз верига, която да се развива в цяла България. Франчайза в самото си естество той трябва да бъде лесен за това да бъдеш обучен новия предприемач, който купува франчайза, да направи същия модел, да репликира абсолютно същото нещо, което ти си направил. Лесно да може да направи цялата тази система от хора, от материална база, да може да я направи просто на друго място и този бизнес да работи със същия успех. И изпадам в една такава ситуация, в която хем бизнесът трябва да е лесен за дупликиране, за репликиране, хем трябва да бъде труден за копиране от конкуренцията. И това звучи малко объркващо, но сега ще обясня малко повече за нашите конкурентни предимства и ще започна от това, кои не са нашите конкурентни предимства, което е интересно. Като започвам с цената да се стартира с един такъв бизнес. До момента ни е отнело около 100 000 лева да стартираме нашия бизнес, което не е много. Тоест, доста лесно е някой да извади 100 000 лева. На някой тинейджър или на някоя баба може да му звучат като много пари, но 100 000 лева буквално са нищо в сравнение с цената да се стартира всеки друг бизнес. И затова е лесно да бъдат извадени. В България има 64 милиарда в банкови депозити. 64 милиарда лева, които в момента седят по банките.
Вие всеки ден се разминавате с повече пари по улицата, буквално разминавайки се с хората. Всеки има някаква сума пари и много хора имат над 100 000 лева в банката или пък е лесно да бъдат намерени. На какъв етап мисля, че бихме имали някакво конкурентно предимство относно цената? Може би когато се разширим до 50 мотора и сме инвестирали 500 000 лева, мисля, че бихме имали някакво малко конкурентно предимство в цената. Не, че 500 000 лева са много пари, а просто 500 000 лева в съзнанието на много хора са много пари и на малко хора им се рискува. Но ако дойде някоя фирма тип с венчър капитал, някоя западна фирма, която развива както например в София, имам приятел, който има електрически тротинетки, които ги отдава под наем, Хобо. И там, доколкото знам, доколкото ми е разказвал, инвеститорите са австрийци. И за австрийците 250 000 евро са нищо. Така че, или за който и да е друг фонд, като цяло там се инвестират по няколко милиона. Така че, по-скоро от гледна точка на конкурентно предимство, защита от това някой нормален предприемач, който идва от, как да кажа, от нормално семейство да направи някакъв такъв бизнес, а не някой паралия. Мисля, че при 500 000 лева вложения бизнес ще имаме някакво конкурентно предимство, не толкова голямо. И сега, ако някой си мисли, че няма да има разлика между това един бизнес да е с 10 мотора и един бизнес да е с 50 мотора, мога да ви кажа, че има голяма разлика между бизнеса с 10 и с 50 мотора. На първо място, когато имаме 50 мотора, винаги ще има мотор, който клиента като дойде може да наеме. В момента ни се случва някои хора да ги връщаме, защото нямаме, примерно всички са на тур, питат ни къде са моторите, ние казваме всички са на тур, няма в момента свободни мотори. Когато имаме 50 мотора, ще можем да обслужим всеки клиент. Също така, когато имаш повече мотори, тогава можеш да завъртиш по-голям оборот, а по-големия оборот ти позволява да направиш икономия от мащаба и да смъкнеш цената за клиента, доколкото е възможно. Също така, когато имаш по-големи обороти, по-голяма структура, трябва да промениш като цяло да назначиш повече хора и хората, които може да си позволиш да назначиш хора, които са по-високо квалифицирани, да им плащаш повече, да вложиш повече в обучение, просто благодарение на мащаба и на това, че правиш по-големи обороти. Така че ще бъде интересно да се разраснем, но това е за в бъдеще. Искам първо на малък мащаб да направим нещо, което да работи. И понеже се заговорихме за цена, тук ще направя едно малко отклонение. Дали пък цената не на самия бизнес, а цената на услугата, която крайният клиент плаща, ако се направи по-ниска, дали някой не може да ни измести от пазара? И аз също съм си задал този въпрос. Добре, ние сега примерно пускаме турове, които са по 60 лева. Дали някой не може да дойде и си каже, аз ще работя на минимални маржове и ще пусна, да кажем, тура да бъде за 35 лева или за 40 лева. Няма ли този човек да направи по-успешен бизнес от нашия, благодарение на това, че ще привлече повече клиенти? И моето предположение е, че всъщност няма да направи по-успешен бизнес и сега обяснявам защо. Когато смъкваш надолу цената на своята услуга или на продукт, нормално и естествено е да достигаш до повече хора, но и до по-неплатежоспособни хора. А когато предлагаш едни скъпи машини под наем, както са нашите мотори, около 10 000 лева струва един мотор, малко под 10 000 лева, и нещо се случи с този мотор, от кого ще си вземеш парите? Да, може да го съдиш за това, че ти е счупил нещо, но много по-лесно е да си вземеш парите от някой, който има такива, отколкото някой, който съвсем няма два по един. И ти си му създал очакване, че като дойде и плати 10 или 15 лева и ще може да кара някаква скъпа машина, без да плати нищо останало. Не е така. Ние имахме наскоро случай едно момче, което изкриви цялата вилка на мотора. Не знам как падна, счупи предния фар, изкриви цялата вилка, което му струваше само вилката около 1300 лева, фара още 250 лева. Отделно имаме труд, ние имаме пропуснати ползи, за което не съм го таксувал, но ние имаме пропуснати ползи от това, че мотора седи вакантен. И въпросът ми е как един човек, който реши да смъкне цените и да привлече по-ниско платежо, по-неплатежоспособни клиенти, така да го кажа. Не казвам по-ниско качество хора. Казвам, че са хора, които са по-неплатежоспособни. Те могат да са страхотни хора, но просто не могат да си платят за щетите, които правят по мотора. И моето предположение е, че някой, който реши да направи такъв бизнес модел, в който да даде ниски цени на потребителите за тази услуга, много скоро ще има истинска причина да ги дава на по-ниска цена моторите. И тя ще е, че моторите ще бъдат изпочупени и никой няма да си е платил за нанесените щети.
А, така че това е малко отклонение за цената, не просто цената на бизнеса, когато някой реши да създаде конкурентно предимство на база най-ниска цена. Знаем, има такива вериги, които го правят. Примерно Lidl се слави с ниските си цени. Като супермаркет, в който хората отиват, пазаруват си кисело мляко по 40 стотинки и вода по 1 литър по 25 стотинки. Да, това може да бъде конкурентно предимство в една такава сфера, в която човека еднократно потребява нещо, купува си го и си тръгва и няма как да нанесе някакви щети на бизнеса. Но когато има бизнес, а, насочен към това хората да си плащат за всички щети, които нанасят по моторите, и да предоставя едно високо ниво на обслужване, следващия път, като дойде да карат моторите да са здрави, то няма как да има конкурентно предимство, ниска цена на услугата. Не е това целта на бизнеса, таргета на самите клиенти не са те. Така. Няколко неща други съм си записал. Да, казахме, цената на бизнеса не е конкурентно наше предимство, както и цената на услугата не е наше конкурентно предимство. Така че какви са конкурентните ни предимства? Първото и най-голямо конкурентно предимство, което в момента имаме, е, че сме първи. Защо мисля, че това е голямо конкурентно предимство? Защото всеки един човек, който реши да стартира такъв бизнес за напред, който иска да отдава електрически мотори под наем, трябва много добре да се замисли има ли смисъл да го прави отделно или има повече смисъл да го прави заедно с нас. Защото ако реши да го прави с нас, той ще използва нашите отстъпки, които вече сме договорили, ще използва нашето ноу-хау и съвети за това как да го прави. Ние можем да обучим неговите служители, можем да правим обща реклама и да си обменяме клиенти. Тоест всеки, който идва при нас да кара стотиците или хилядите клиенти, които ние набираме, после да получите една реклама да отидат да карат и при него. И когато нашите клиенти са хора от цяла България, където и да отвори този обект, той ще бъде много по-адекватно рекламиран. Това, че сме първи, мисля, че е едно от най-големите ни конкурентни предимства. И след малко ще обясни за напред как това би изиграло, ако си изиграем правилно картите, как това би изиграло ключова роля за това да останем на пазара и да бъдем лидери. Друго предимство, което имаме, е локацията ни. Наистина не мога да си представя за по-прекрасна локация от исторически парк в момента, защото не само, че е близо до Варна, не само, че е близо от гледна точка на това, че пътя е хубав магистрален път, но и е част от един клъстър, така се нарича в икономиката, клъстър от обекти, които се получават. Разбирайте атракциони като исторически парк, конна база, която сега се строи, къщи за гости, места, където хората могат да хапнат, да се освежат, някъде, където има удобно място да си паркират колата. Това е нещо, което дава голямо конкурентно предимство, локацията и инфраструктурата до тази локация. Това ни е много, много силна страна и на въпроса дали някой друг може да направи успешен обект на друго място. Разбира се, че може да направи успешен обект на друго място и дори в миналото видео някой ме беше попитал каква е идеалната втора локация. Има и други такива места, където мисля, че би могло да има сходен ефект, сходен резултат от усилията, които се влагат, но трябва да отговаря на някои фактори. Така че това е, което имаме като конкурентни предимства сега. На първо място това, че сме първи, на второ място локацията ни. И ето какво е нещо, което мисля, че би могло за в бъдеще, ако направим правилно следващите стъпки, по такъв начин да изградим бизнеса, че да се задържим като лидери на пазара и всеки друг, който идва или да се присъедини към нас, или ако не се присъедини към нас, просто ще му бъде много трудно да даде същата услуга на клиентите. И тази част от бизнеса се нарича стандартизация. Стандартизацията е умението да дадеш на клиента ти всеки път еднакво ниво на обслужване, една и съща услуга, от която той да остане еднакво доволен. Давам пример с някои популярни франчайз вериги. Макдоналдс, KFC, Dunkin' Donuts. Всеки път, когато отидеш да хапнеш там, очакваш едно и също нещо. На всички е ясно, че Макдоналдс нито е най-здравословната храна, нито е най-вкусната храна, нито е най-полезната храна, но всеки път е една и съща. И на теб това ти дава едно спокойствие и ти знаеш, че всеки път, като отидеш в Макдоналдс, първо имат всички сандвичи, както и в Dunkin' Donuts, както и в KFC. Винаги, никога не ти отказват сандвич, винаги имат от всичко и знаеш какъв ще е вкуса на сандвича или на поничката, която си взимаш. Аз не съм фен на тези марки, защото те са успели да постигнат тази стандартизация благодарение на синтетичната храна, която правят. Нали? Те имат много консерванти, много изкуствени буквално храни, които за мен не са храни. Те са по-близо до пластмасата от
нали, отколкото истинска храна, но те са успели да постигнат тази стандартизация. Аз рядко ям там, но виждаме, че техните бизнеси просперират. Ако бяха насочили усилията си към нещо малко по-различно, мисля, че ще да бъде по-добре за обществото, но пък това си е техния избор. И нещо, което виждам, че ние можем да направим, е да направим една много добра стандартизация в нашия бизнес. Как би изглеждала стандартизацията при нас? Идваш, на първо място обслужваме те бързо, попълваме документите бързо. Получаваш мотор, който е с 100% заредена батерия винаги. Моторът е чист, моторът е здрав. Винаги. Върви добре и гладко. Винаги. Получаваш екипировка. Чисто боне, удобна каска и измити очила. Винаги. Хората, които те обслужват, имат приятно настроение. Винаги. Отиваш на тур, емоцията е хубава. Може маршрутите да са различни, може бройката на хората да е различна, може трудността на маршрута да е различна, трудността да е различна, но ти винаги получаваш хубава емоция и настроението на самия тур е еднакво. Така че стандартизацията е нещо, което в нашия бизнес можем да направим без да е за сметка на потребителя, както е в бизнесите на Макдоналдс, на KFC и на Dunkin' Donuts, които убиват потребителите малко по малко с продуктите си. Ние можем да направим така, че стандартизацията да помага на нашите клиенти да очакват едно и също нещо. Тогава и те се чувстват сигурни, защото когато се качат на една такава машина, ние до момента имаме доста падания, когато всеки път е едно и също, те не трябва да мислят за много неща, единствено могат да се съсредоточат върху това как да управляват правилно мотора. Стандартизацията е нещо, което можем да постигнем благодарение на това, че сме първи. Защо можем да го постигнем благодарение на това, че сме първи и защо мисля, че ще е трудно за някой друг да постигне тази стандартизация? Възможно е да греша, но това е моето мнение. Тук ще ви разкажа една история за това как когато бях начинаещ търговец в студените обаждания, обажданията на непознати, защо ми беше трудно да стана добър и защо ми отне много време. Ако аз имах един списък с много извадени номера и хора, на които трябва да се обадя с предложение, най-вероятно щях бързо да стана добър в студените обаждания. Но от, да кажем, 4 часа работа, които влагах в студени обаждания на ден, едва половин час бяха същински обаждания. Да звъна на някого, да говорим по телефона и да има някакъв резултат от разговора. Другите 3 часа и половина бяха вадене на контакти, първо подбиране, вадене на контакти, вписване на всичко, на цялата информация и обработка на тази информация и после анализ. Така че от гледна точка на изваждане на някакви правила, изваждане на уроци, изваждане на поуки, промяна, анализ на бизнес модела ти, ти трябва да имаш достатъчно сблъсъци с клиенти. Като казвам сблъсъци, по-скоро имам предвид достатъчно обслужвания на клиенти, така че ти да можеш да извадиш поука от това как да си подобриш бизнеса, как да си подобриш услугата, какво точно да представлява тази стандартизация. Дали да им даваш на хората чисти мотори или няма смисъл от чисти мотори. Дали да им даваш на хората бонета или те ще си носят бонета. Дали маршрута да бъде половин час, 1 час, 2 часа или да бъде нещо различно. И благодарение на това, че ние в момента сме първи, всеки, който иска да кара електрически кросов мотор, идва при нас. Или ние обираме всички клиенти, които искат да ползват тази услуга, трупаме на база на всеки един клиент, трупаме опит, от който се подобряваме и променяме нашата услуга, пишем нашето ръководство за бизнеса, го пишем на база на този опит, който добиваме, който е истински. Той не е предполагам, че клиентите ще искат това, а то е веднага на място, когато се случи нещо, ние си взимаме поука. Мога да дам пример с някои от туровете, които сме правили. На много от жените им се случи да паднат и питат, а нямате ли на коленки? И ние сега отиваме и купуваме на коленки, за да има за жените на коленки. Може някой да си наеме, но няма как преди това ти да знаеш, че хората задължително ще искат на коленки. Аз не взех, защото не съм си и наистина така, не всички искат на коленки. Някои хора на първо място не е удобно, на второ място са прекалено самоуверени за да носят на коленки, на трето място не предполагат или не са се сещали. Така че не всеки иска. И ако ти налееш едни пари за всяко нещо, което предполагаемо може да ти трябва, купиш примерно на коленки за 3-4 хиляди лева, купиш още допълнително брони за още толкова, купиш всякакви неща за поддръжка на моторите, които може да се окаже, че не ти трябват и става така, че ти наливаш много пари, за да научиш едни уроци, които някой друг ги е минал преди теб, в случая ние, понеже сме първи. Най-голямото ни конкурентно предимство, което мисля, че ще развием за в бъдеще и надявам се да успеем максимално бързо да го направим, е стандартизацията. Всеки път да имаме едно и също обслужване. Друго предимство, което мисля, че
е хубаво да така в максимална степен да развием, е разнообразието от видовете турове. Защо един човек отива, например, в Практикер или защо отива в някой голям супермаркет? Той отива там, защото вярва, че нещата, от които се нуждае, там ги има. Там има наличности, там има разнообразие. Там има всичко, което може да му потрябва за дейността, която той извършва. Примерно някой, който сега ще си обзавежда дома и отива в Практикер или отива в Икеа, защото знае, че там имат всичко, което му трябва. И по същия начин при нас разнообразието от турове привлича хората, затова независимо с колко време разполагат. Дали имат свободен половин, един час, цял ден, дали имат на разположение няколко дни, в които да се забавляват с приятелите си, независимо дали с половинката си, с колегите си, с компанията си, те имат достатъчно увереност в нас, че ние имаме какво да им предложим и имаме разнообразие от изживявания. Дори някой да е дошъл да кара, да е минал по някой маршрут, да знае, че като се върне ще има нови маршрути и нови услуги, които можем да му предложим. Това е нещо, което за в бъдещите първо ще развиваме и имаме много нови пътеки, които подготвяме. Говорих с кмета на съседното село. Той е много така активен в как да кажа, ходи из гората, почиства пътеки, открива сега нови пътеки, стари, необхождани скоро места, където примерно били са ловджийски пътеки от едно време. Почиства ги, дори ме покани да обиколим заедно, да ми покаже и да се включим в почистването на пътеките, което ние ще направим с доброволци. Така че работим и в тази посока да развием повече услуги. И последното конкурентно предимство, за което се сещам, което ще ни отнеме години, но пък мисля, че си заслужава и всеки един бизнес трябва да има такова конкурентно предимство, то е марката, която развиваш и асоциацията на хората с тази марка. Хората да искат да са част от това, което правиш и както хората си лепят, аз съм виждал и по колите си лепят лепенки, да кажем на Apple, понеже някой си е купил iPhone, лепва си лепенката на Apple, по този начин той заявява нещо за себе си. Той казва на другите, аз съм такъв, защото ползвам това. При нас това, което искаме нашата марка да говори на хората ние сме Electric Extreme. Ние вярваме в електрическия транспорт и вярваме, че той може да бъде забавен, вярваме, че той може да бъде екстремен и ние се чувстваме добре за това, че ползваме тази услуга. Готини сме за това, че сме клиенти на Electric Extreme и се забавляваме по този начин. Каним те и ти да видиш колко е яко, да бъдеш част от нас и ти да се забавляваш в гората с електрически мотори, да опиташ нещо ново и нещо интересно. Това са конкурентните предимства, които в момента имаме, които нямаме и които за в бъдеще се надявам и максимално ще работим да развием. Ще ми е интересно вие да разкажете какви са вашите конкурентни предимства във вашия бизнес, ако имате бизнес и имате конкурентни предимства. Ще се радвам да споделите, ако имате някакви идеи за това как можем да подобрим Electric Extreme. Част от причината да правя тези предавания, за да може вие като зрители да участвате активно, да дадете своите идеи и може би вие в момента не сте в позиция да развиете собствен бизнес, може би нямате капитала, може би нямате знанието или смелостта как да го направите, но може да допринесете с вашата малка частичка за развиването на нашия бизнес с вашата добра идея. Така че напишете в коментар всичко, което мислите по въпроса с конкурентните предимства или нещо друго свързано с Electric Extreme. Харесайте това видео, споделяйте го, абонирайте се за канала, така помагате на канала да достигне до повече хора и да го развием по-добре. Гласувайте и ще се виждаме отново в канала на Electric Extreme в YouTube. Чао и до скоро!